Първо заобичах човешкия глас. След това бях на концерт в зала Култура, което сега е първо студио на Радио Пловдив. Тогава беше концертна зала и чух Емил Камиларов и Дина Шнайдерман. Те бяха звезди през това време. В този период годините са някъде началото на 60-те години и останах толкова слисан буквално от звука на цигулката, от нежния звук, особено високите честоти, както и топлината долу в ниските, че реших, трябва да свиря цигулка. Моите родители искаха да купят пиано. Знаеха, че имам талант, но решиха да купят пиано и в един момент майка ме питала колко струва едно пиано и в крайна сметка решила, че пианото е много скъп инструмент, че цигулката по-евтина. Малко е знаела колко струва една хубава цигулка. Една хубава цигулка сега струва около 10 милиона Гуарнери. Този инструмент е създаден от ръцете на много плеяда велики майстори и е създаден преди повече от 500 години. Значи, за това говоря. Ако в рисуването всичко се е променило, има нови средства, може да купиш сухи пастели, сухи маслени бои, всичко можеш. Тук не. Това е едно и също, както е било през 1500 година. С тази разлика, че струните са променени, сега имаме метални струни, които са малко по-звучни. На времето цигулката е измислена, за да наподобява човешкия глас. Това е била единствената причина. Аз имам щастието в края на, или поне към края на професионалния си път, да имам две цигулки. Хората не могат една да си купат, но тази получих преди 5 години. Тя е много интересен инструмент. Тя е на 160 години. Това е цигулката на моята учителка, която, така да се каже, ми е завещана. Преработена е в Америка от един от най-добрите български майстори, който живее там, и ми е подарена. А иначе цял живот седих с тази цигулка, която е от майстор Владимир Найденов. Един прекрасен инструмент, който всичките ми турнета солови минаха с него. Сега свиря повече на тази, защото жената почина и така имам усещането, че сега трябва да свиря с нея повече. Цигулката за мен е като вечерята и обяда. Значи аз съм толкова свикнал, тя е толкова в програмата ми, ако може да се нарече така, в битието ми, че ако пропусна, все едно, че съм пропуснал обяд. Аз гледам доста, как да кажа, доста нормално наградите и може би, защото в детството човек не може да се опази от това, че в един момент, когато спечели награда, аз първата си международна награда спечелих на 10 години и защитаваш нещо друго. Аз съм по-велик от другите. Но когато си на 10 години, ти не можеш да го спреш това нещо. В един момент му са ти порасъл до небето. Но много е важно в този момент да имаш разумни родители, защото неразумните родители продължават да се раждат и помпат децата си до безумие. Някои успяват, слава Богу, но някои други на 18-19 години рухват. Но много на време просто имах педагожка, която така ме натисна, и светла и памети на нея Татяна Кръстева, и която ми доказа и показа, че още много неща не зная и започнах вече да изграждам друго отношение, но момента, когато я получиш, той не може да се сравнява с нещо. Нито в детската възраст, нито в голямата възраст, когато си над 18. Аз имах много международни награди, слава Богу, във време, когато нямаше толкова международни конкурси. Значи в Европа, в цяла Европа, за деца, до деца го казвам, юноши, до 16 години имаш само един конкурс. И това беше Устинът Орлица в Чехословакия. Аз имам първа извънредна награда на конкурс, който този, който ме победи, беше големия лауреат. Не, че ме победил, той беше с 16 години. Той беше
най-големия лауреат, аз бях след него, но пак с първа награда от моята възрастова група. Тъй, че тогава нямаше други конкурси. После ние знаехме горе-долу, ако си талантлив, ще опиташ някой от големите международни конкурси, което е страшно преживяване. Не случайно наблягам на думата страшно, защото за мен първият такъв конкурс беше може би най-големият Чайковски конкурс в Москва. Аз се готвих може би година и половина за това мероприятие. Точно както спортистите се готвят от олимпийска година към олимпийска година. И всичко трябва да е подредено по часовник, за да стигнеш най-добрата си форма на самото състезание, да си най-добре психически там. С тая разлика, че за спортистите се грижат 10 души около тях, а за нас никой не се грижи. Никой не считаше музиката тогава за топ спорт, а то всъщност си е топ спорт. Особено ако искаш да печелиш награди. Точно в пубертетските години, когато вече други неща почват да вълнуват детските глави или юношеските глави, тогава съвсем не ти си иска да свириш, когато хората излизат на разходка, приятелите ти вече имат гаджета, а ти седиш вкъщи и учиш поредното произведение. Да, имало е моменти, в които ми се искало да спра точно тогава. Тук е място да кажа, че аз имам сценична треска. Да, имам. Не съм от хората и казват нищо ми няма и е трудно. Както казваше един колега, преди концерт ти се живее. Но сякаш твоята същност успява да се събере и на концерта всичко това преминава в хубав адреналин. Слава Богу. Да се спомня на този концерт, че след много молитви и напрежение излязох на сцената и в момента, в който дигнах инструмента и произведох първия звук, усетих някакъв вакуум и чувство, че се качвам нагоре. Че останах на някакво място между пода и тавана. Неописуемо усещане, не бих казал, че е приятно, признавам си. И в следващия момент имах чувство, че всичко това, което правя, е като на сън и едва ли не ръцете ми работят по-бавно от мозъка ми. Това беше усещане. Такива ефекти се използват в киното, виждали стига, имаш чувството, че си в някакъв хаос. След което завърши концерта и когато чух публиката да гръмва в аплауз, тогава си дадах сметка, че е станало нещо, за което аз нямам ни най-малка. Нищо не съм направил за това нещо аз самия и се усмихнах и просто благодарих. Самия Крайсър го е казал. Той казва, ние музикантите, когато сме на сцената, той е бил по целия свят, когато сме на сцената, казва, се молим концерта да мине добре и да има 10 минути навътре в този час и половина на върховно удоволствие и от тези 10 минути една минута на абсолютно сливане с енергията на създателя и с енергията на композитора. Ако има тая минута, концертът е успешен. Защото именно тая минута хваща хората и им говори по някакъв начин, чисто вибрационен, не с думи, не с краски, а по някакъв начин ги вдига и навдига тяхната енергия. А това е работата на всички нас, хората на изкуство. Винаги съм го казвал. За мен най-важното и с картините, и с музиката, малко да отлепа хората от това, което е всеки ден и това, което е... И аз живея битовизми и ненавиждам битовизми. Едва ли има някой, който да ги обича. Но в момента, в който заслушаш музика и усетиш как нещо от себе се надига нагоре, за това работим, музикант. Като някаква карма, не съм от хората, които лесно сипват, а целият ми живот, половината поне, е прекаран в чужбина. Това е едно от трудните неща, защото всяка страна има свои плюсове и минуси, но все пак трябва да бъдеш гъвкав. Аз съм телец, и чолците не са най-гъвкавите хора в света, смея да кажа. И най-трудно ми е било в Лондон. Началото, когато бях на специализация в Лондон през 80-те години, защото нямаше нищо общо с другите страни в Европа. Англия,
изобщо нищо общо с Париж или други места в Европа. Аз бях ходил вече в Виена и много харесвах Виена, но Англия ми беше трудно. Последните години се оказва, че и рисуването започва да ми става все по-голяма и по-голяма слабост. Рисуването е начин да покажеш това, което мислиш и да изявиш енергията, която не можеш да изявиш чрез инструмент. Съзнавам, че най-висшето изкуство е музиката все пак, защото то е най-близко до Бога, то работи направо с вибрацията. В картините вибрациите все пак са в цветовете и са малко по-посредствени, но въпреки всичко винаги съм имал неудоволствието, че не зная кога съм си свършил работата, когато свиря на цигулка. Значи, когато пишеш книга или нещо пишеш, знаеш, днеска до тук съм свършил, аз съм свършил работата или тези задачи са решени. Когато свириш на цигулка, няма лимит. В един момент си кажеш, аз свърших ли това, което трябваше да свърши? И никога не можех да си отговоря утвърдително. И затова реших да създавам неща, защото имах и подтика, и порива да го правя, които в един момент мога да кажа, това е. До тук, както искате го разбирате, но аз това съм направил. И съм не случайно ученик на Великия Поповски, който всички пловдивски професионални художници, пак уточнявам, защото аз не съм професионален художник, всички те са учили при него и Станю Видев, и кой ли не, сина му Стефано, светла му памет. Тъй, че в началните години на училището, прогимназията, както се казва, аз бях винаги в час и рисувах много. Но когато се върнах, примерно от Лондон, след 3-годишно учение там и концерти с най-високата диплома на академията Гилдхол, хората, които първи ме подадоха ръка в Пловдив, защото аз бях 3 години извън България и хората почват да забравят, бях именно художниците. Установих връзка с големия Димитър Киров, който имаше слабост към мен, както и Русалия. Оттам с Жоро Слона или великия друг Георги Божилов, Йони Левиев, и това бяха моите приятели, макар и 25 години по-големи от мен. Тъй, че това бяха първите ми контакти с бохемата в Пловдив. И никога, нито за момент не съм си представил, че аз лично ще прорисувам. Липси в пълния смисъл на думата, освен липсата на родителите и на най-близките хора, не мога да кажа. Освен това, че останах до сега сам. Това е една голяма липса, защото има моменти, в които имаш нужда от някъде, айде да не крадеш енергия, но да размениш енергия с един близък човек. Визирам съпруга или приятелка, от дълги години нямам, а вече влизам в такава възраст, което жените взеха да бягат вече от мене и може би са прави. Много е трудно понякога. Много е трудно и понякога просто няма желание да станеш от леглото и аз го наричам депресията на самотата. Аз съм израснал много близко до родителите си, макар че 33 години съм бил извън България и 33 години в България, т.е. наполовина. И последните от тези 27 години съм бил непрекъснато в Англия, в Холандия, извинявам се. И въпреки това имахме голяма слабост и свързано с моята майка. Аз съм единствен син, което все пак има някакво значение. Първо загубих баща си, но когато загубих майка си, просто потънах. Това беше най-тежко и то е вече 5 години от тогава. Вярвам, че има сила над нас, която, ако сме с чисти намерения и подбуди, винаги е готова да ни помогне, ако поискаме нейната помощ, но това не изключва, че ние трябва да бъдем абсолютно концентрирани, дисциплинирани
и със смирение да подходим към всеки концерт. Дали ще го нарека Господ, дали ще го нарека Абсолют или каквото и да е. За мен, и съм го виждал в живота си, когато истински се помоля на тази свръхсила, виждам, че ми се помага. Иска ми се в един момент да продължа да преподавам и децата, които уча. Аз имам много майсторски класове, които познавам почти всички цигуларчета в България, защото те са едни и същи. Ние сме такава голяма дружина. Да кажем 50 до 100 души от всички музикални училища, може би малко повече, а най-добрите се броят на пръсти и те се редуват на различните места, които отивам да преподавам, ги срещам. Ако мога да им помогна с нещо и мисля, че го правя, е хубаво. Друг е въпросът дали тяхното време в бъдеще ще им даде това, което на мен не даде. Никой не гледа дълги филми, никой не слуша дълга симфония. Една симфония от Малер е 1 час. Сега хората искат с една 10-секундна клипче да разберат всичко и минават на следващото. И стават всеядни, според мен. Сякаш в моето време е било по-лесно. Определено го мисля, макар че има отдадени деца, които и до сега свирят и се надяват да радват хората, както аз съм се опитал да ги радвам в моя живот. Дано да успеят и дано отново да има един ренесанс на музиката, защото ние сме общо взето много старо нещо, изкуството. Аз знаех неговото име, неговата репутация, неговата вероятна кариера. На 30 години концертмайстор в Холандия, оркестър на телевизията и радио, на радио в Холандия. За мен е огромна чест да мога да го нарека приятел и ще се радвам и да продължим и още дълго време по този начин, дълги години, да има още много концерти по целия свят, дай Боже, с нашия оркестър. Дай Боже. Дай Боже, и така. Имаше, разбира се, по време на двете китайски турнета, които направихме, уникални случки. Най-паметната е, когато имахме концерт вечерта, сутринта се натрупа така около 5 часа закъснение на полета, имаше някакви проблеми с багажите, започнаха всички пътници в самолета вътре да се изнерват, да питат какво става, кога ще тръгнем. И на мен така ми щукна идея, всъщност не е само моя. Кремена Меленкова също ми подшушна така, защото да не успокои малко установката. И той така беше позадрямал, мисля, че беше на седалката. Чакаме вече 5 часа, а вечерта имаме концерт, ако не излетим, ще закъснем до концерта и така нататък. Естествено, той се съгласи, откликна веднага, извади цигулката, без да се разсвири нещо, ще разсвири една от неговите любими произведения, Севдана на Георги Черкин. И така, като по чудо, в края с последните акорди на цигулката, самолетът леко така се задвижи и тръгна, всички избухнаха в оборосенче и нека да кажем, че цигулката на Мичо накара самолета да тръгне. We only met this week and I feel he's like one of my oldest friends. Partly because we share a certain sort of decade with the records and so many amazing mutual friends and musicians that especially in London and England. I really found it incredible to be able to be with you on the stage. Well, my pleasure. You're very, very kind. I'm embarrassed by your generosity. I have to say that it's been such a wonderful experience here. And lots. I was part of it. It was worth coming out of retirement to play. And it's getting rarer now, but I really enjoyed it. I enjoyed the feeling with the orchestra. Any orchestra is lucky to have you. Very much. Trying to do my best. Yeah, as much as I can. But we've enjoyed some great evenings together, and I hope we can play together somewhere else.
with the Plodi Philharmonic Orchestra in London. Well, you never know with Boyan. With a friend like Boyan, an incredible performer like Boyan, and with his organizing talents, anything may happen. Exactly. So I'm looking forward. Yeah. Another double concerto in E flat. Yeah. No, it would be great. It's been fantastic, and you must be exhausted after all that. No, I've finished. When I play with people I love, it's just an incredible experience. So well, it's been I'm wow, as they say in America. Well, no, and I mean, amazing to visit your apartment where your double life, my gallery, your double life, your gallery, with phenomenal pictures, which just show your vision, and it's very moving to see such and it's enormous amount of work. I don't know when you ever sleep. Oh yeah. I guess that's the Generally I paint at night, yeah. But till 2-3 o'clock. So there is time to sleep. Right. Well, you'll need a new apartment soon because you're running out of walls. That's right. I run 100 are already, and then there are another 300 waiting. Oh my God. Yeah, you need a big wall. Разбира се, в годините, в които аз израствах като музикант и като диригент, той не беше в България, но когато вече бях хванал професията си, случая ни срещна, както той ме припомня на един негов юбилей, и трябва да кажа, че от музиката е един универсален език, в който дори хората, които не говорят един и същи език, а ние сме, че си говорим български двамата, слава Богу, и тогава думите стават излишни. Както казах, дори хората да говорят различни езици, музиката е общ универсален език. И това, когато се случи от първия момент, този език да е ясен и за двамата, нещата оттам нататък никога не се развалят. Така че се радвам, че случая ни срещна в един момент, в който оркестър не бих казал, но беше наистина в много усилен период на търсене на концертмайстор. Той се върна и привнесе един европейски аромат в този оркестър. Той е оркестър, който ние сме стояли и сме слушали още като ученици в музикалното училище в Пловдив. Всеки път, когато се връщам и виждам, че Мичо е концертмайстор, за мен нещата са наполовина станали. Балет Пепеляшка от Прокофиев, който е изключително труден за целия оркестър, особено за цигуларите. Написано е много неудобно, много високо, да обясним и много трудно. И двамата го направихме с 5 репетиции общо. Положение, че ни трябва поне 10, 2 пъти повече. А най-интересно беше, че ми се обадиха и репетирам и той ми казва: сега аз през паузата ще изляза, защото имам да репетира в съседната зала друга програма с друга част от този оркестър. И аз казах: това вече не. Директно тигнах телефона на Диан Чобанов, но как сега ти ме чуй. Ако Мичо тук излезе от тая зала, сега отида да свири друга програма, аз просто събирам нещата и стръгвам. Ма чакай да те помогна, пиесата е много трудна, репетициите са много малко. Мичо ми е жизненно необходим. Излезе ли Мичо? Намерете си диригент, който да ни направи балета. Не беше ли така? Абсолютно. И Диан се обади, той не беше в България, от някъде намери начин, обади се и Мичо ми каза: спокойно оставам тук, ще свира при теб. И направихме на много хубава премиера. И това са много и симфонични концерти, и музикални премиери, и нещо повече. Той пък на моя юбилей ме изненада, когато честваха моя юбилей. Мичо Димитров не е само музикант, той е и художник. Когато, както се казва, когато Господ раздава талант и картината стои, това му го казах без да знам, че ще снимате филм за него. Абсолютно честно това, защото обикновено хората ги правят тия работи, но видяхме се сега в този проект и аз му казах: Мичо, да ти кажа, че всяка вече ти гледаме картината, защото е точно срещу нас в стаята. И така че аз сещам за Мичо Димитров всеки ден и много се радвам, че зрителите ще могат да видят този филм, защото той е човек, който го заслужава. Напоследък гледаме много неща, които не си струва да гледам. Гледайте това е стойност. Това е между другото един от моите любими диригенти. Аз следя неговото развитие и прекрасните му концерти с Пазарджишки оркестър, където той е главен диригент. Много му благодаря и за тази вечершния концерт, за удоволствието, защото когато си с хора, които обичаш, се получава нещо невероятно. А ние сме като съмишленици и Боян, и Григор, както и професора. В един момент и на сцената сме точно говорим на един език. Говорим един език и енергията е една. Дай Боже да стигне до хората по този начин. Дай Боже.
най-важното в живота е човек да бъде смирен, въпреки всичко, защото когато му се дава много, той си мисли, че това е до безкрай. И за съжаление, а някои дори сами си го взимат това, дето не им го дават отгоре, и го наблюдаваме в момента в Европа и в целия свят. Решиш, че си велик, си загубен. Просто си загубен. Защото ще дойде момент, може да не бъде през твоя живот, но в живота на детето си, което всичко се връща. И като помислим за тая взаимовръзка, си мисля, че сме много плитки да се радваме предварително, когато не знаем как ще се развият нещата. Смирение и уважение към всеки човек, защото всеки се занимава с нещо. Хубаво, че си равноцигулка, много приятно, макар и екзотично за нашето време, но ако ти не си в момента тук в тая стая и с твоя колега запишете това, което аз казвам, все едно, че не съм го направил. От всяка работа има смисъл. И всяка работа има смисъл, когато се прави с аристократизъм, с красота, с желание и позитивизъм. Така мисля.